Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Завесата на храма се раздра, скалите се разпукаха, изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Молеше се за нас, извика Той със силен глас. Боже мой, простим Ти, приеми духът ми. Молеше се за нас, извика Той със силен глас. Боже мой, простим Ти, приеми духът ми. Завесата на храма се раздра, скалите се разпукаха, изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Един от войниците прободе с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И той, който видя, свидетелства за това. И неговото свидетелство е вярно. И той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Защото това стана, за да се изпълни написаното: кост негова няма да се струши. Иво Стоилов, пъти такова. Чай да не става да слажа. На
좋아서. Здравейте, Да сме ми на самия ласа. Да се снимаме с нея, що го защитам да служиш. Някой го гледа къде сте го чули. Че пазала тя поръчки. Ние сме тук слава на Бога, Бог ни дари с една малка принцеса. Ние до дома няма да ходим. Как се казва? Имаше много хубаво. Това е ръчичката. Обувката и тук вътре са. Емили. До дома няма да ходим. А, те така каже. Емилия. Името е много хубаво. Чекайте да си даде момичето, няма да може да до вас. Чекай, мам, да не го бързят и много много. Иво тук, мам, тук, че е по-глъд. Айде, живи и здрава да Живи здрава да ви. Амин. Те така. Вижте лицето бе да даде разбирателство на младите младоженци. Който дали да пляскаме нещо да... Не, отвънка. Ще правят горчив отвънка. Мъжа и жената. И бебета. Браво! Царицата светила. Айде се от тук да не се ходиш. Сала да се чуе. много бързо ще идва. Те тук може да се снимаме с теб. Давай, Симона. Чакай. Я отпред, а ти отзад. Дай детето при нея, Иво. Не, отзад. Дай го, да. Дай го на нея. Да не е тежко, да не е тегаво отпред. Ти е гадно, Симона. Айде, те не е от концертите не са опрат. Концертите не са опрат. Може да ти направят проблем? Не давай ли една Симона само? А не да си да Абе, па, он Луна. Симона. Добре, там. Или цели автобуси. Тук колко? Иво, да, да може да вкараме хората. Ето майка ти или ти? Или Галя. Галя, искаш ли? Галя си тук. Аре, веднага.
в кой че си? Ако искаш ел при нас. А? При нас че си? А, добре.
Затворете, да не се сопне. Вземете чамче само това. Бегайте. Първо си моля да тръгнете. Епа, хайде. Леле. Толкова дето съм чувал. Дай музика, Иво! Айде крумичи, хлебче, да имаш млеко, че. Давай му вкарай си много такива. Купи съм, да. Не се. Хайде се, Дери. Яжде. Айде, да. Дай ме вътре, давай. Дайте малко вода. Сапи, вода ли иска? Балоня пене. Ево махнете тия балоня там. Не, зубовки, че, не. Тук беше. Бега вънка, ма. Вземете я тая, бе. Чека се бъде. Не се бавите. Нема да се бавиме, нали? Че доим, нема да се бавим. Той се връща. Та, снимка искам големата ме направиш. Колко си мала? Айде да сме само да Чарбушката? Ай, цъфта, нали, да, така. Да ми е да се снимаш. Дай. Това ли е детската стая на моята щерка, маленка? Не. Къде ще не? Това всичко си маза, кафе, пахален, пием. Айде, аз стана с подарък. Тя стара главата си. Си ми се обличи. Да видим късата, бе, тате. Бърни се натам да те снимат. Нема сега само клипчета прави. А, О, слънцето ти пречи. Айде, Галя, дойме да докара. дай на тате. Айде, Дай на тата с късата. Отиди едно направо. Седно само пелена керава, тате. Не, тате. Искам я да видим косичката. Дърпай косичката. Не, старка ми. Не. Дай прически. Дайте къде кошички. Да, чекайте, кемпи са бала. Айде сега я смеем да оставим. Айде. Кажи аз ли? Ще напредя? Сте унили ли? Снимах се. А, унизи че? Да, бе, това да се не Айде, папа. Не, виж я, баба. Видиш я изтеки. Те. Айде, оте се снимете по една снимки, айде. Иди. Айде, къде видяхте? Те това Иво може да и го напрода във върха да и го сложи това. Ева ги очито да със здраве да си го използва. Аз няма карбивката бе там. Да, къде е бибата? Я и питай майка, дай ми няма. Чекай, бас. Дай ми я. Ох, не, златна кукла, Мамо, златна. дай само да й сложим бибата. Ти е гладна. Биба, че сложиш Биба пата. си има. Ох, не, божичко. Принцеса. Бибата по-голема от нея. Принцесата на баба.
Баба да си я пази. Не, я да й видиме косичката. Ето. Нема. Разсърди се. Ей, виж каква златна коса си има. Майка, как се казва вече? Как искаш? Това ако пречи да го свалиме. Как ти удобно? Жизнено да е Господен благослови. Айде, бежи. Ама дела кор лицете ди. Айде, да не изпуснем една тук. Ама вие мислите... Ивой, дали си ще направи? Големи коси има вече. Къде си Айде, очилата? чакай, си ли Къде си очилата? Къде? Очилата Дел къде си? харубала, кера си. Да, къде е снимката с очилата? Искам да Като на сложа. майката че Дел е сега. харубала. Направо си Тя цвет ти с никой ръка лице джик. дела кор. Дай на Нико, ти си за теб. Искай като мен. Айде, нали искате молитва? Айде. Айде те моли нас сами. Айде да му се помолите. Емилия, нали? Остави я сега, бе шапка искам да е. За утре остава ли категорично О, посещение? не, дръж. Къде пак я разли си, Нищо не сме мама. говорили, питам те дали че е утре. Ходи на дечето ми. Точка. Аре, Евтиме, ела за молитва да се помолим. Айде. Готови си? Велики Боже, благодарим Ти, че този дом е отворен първо за Тебе и после за нас. Мили Боже, благодарим Ти за тази прекрасна рожба, която подаряваш в този дом. Боже, молим Те да дадеш необходимата мъдрост на Иво и на Симона, да отгледат и възпитат Емилия по най-добрия начин. Мили Боже, молим Те здравето на това дете да бъде в Твоите ръце. Молим Те нейния път да бъде начертан от Тебе и да й помогнеш тя да избере да върви по него. Моля Те, Боже, помогни нейното семейство да й бъде добър пример. Пример, когато тя следва. Моля Те, Боже, това дете да израсне пред Тебе, в Твоето присъствие, в Твоя молитвен дом и да бъде част от Твоето семейство и един ден част от вечността. Боже, благодарим Ти за този подарък, който си дал в този дом. Помогни на Иво и на Симона да оценят дъра, който си им подарил и съобразно това да Ти се отблагодарят, като посветят наистина изцяло живота си на Теб. Боже, благодаря Ти, че ще го направиш. Амин. Амин. Айде, желая ви всичко добро. Това ме класна, викли да каве надоста, ще те написне написне си. Нека си спи. Да, Ти сега, така ли че учиш на хуман? обичи се, не свали ти обувки си. Баби те го. Него това грозно бебе. Леле, ще е маленка. Можеш ли да снимаш? Може ли? Жарно време, чекай. Не, чекай. Чекай да опрема много. Айде, ти трябваше да сложите. Разтегни го одеялото. Оти ни за мене пандуки, бе. Вижте е коса, майко. Виж, направо пашка. Същата си мора се роди. Си мора я обаняхте така. Косата до тука. Те до тук, до Сега вежите. си я вземе. Как че? Да си я вземем ли до момент? Вземи си. Не я да Айде, я даваш. Айде. Преди ще кажа, Ма това ги бе си. Не, те така я снимай. Това не го изгубите. Сложи го и там. Айде, честито. Да ви живи здрава и Господа я дари. Все от църквата де. Целта си на тебе сигурно. Инке, идвай. Точно си малко са Симон. Шапка ни трябва. Пред се ходи. Да се посещате нещо. Да се накади. Почнали да? Да се насади. Хайде, давайте. Как се снимаш? Ще чета. Ние на средата ви отстрани. Как? А, да. Хайде, Симона. Със здраве да го ползва малката. Бог да благослови тебе и малката. Като баща му има се хвали шапки на чека. Айде.
Видиме това бебенце. Айде. Много е хубаво. Трябва да се снимаме, мам. Чекай, аз да се мръднем да се снимат. Айде, ходи. Ходи при мама. Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Там на Голгота, свята кръв там се проля. Исус Христос за нас умря, изкупи ни Той от греха. Завесата на храма се раздра, скалите се разпукаха, изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Изтопникът тогаз разбра, Божия син бе това. Молеше се за нас, извика Той със силен глас. Боже мой, простим Ти, приеми духът